Здравейте всички тук, аз съм Blasterfire и днес ще играем PewDieBot. Добре, тук малко не работи микрофона, така че ще се пробваме. В момента ми е много близо до устата, между другото. БТВ. И да, please tell me. My name is Blasterfire. Jesus. Your name is MR Chair. Liar! Liar. You are Bad. I'm Bulgarian. Мале, колко добре го казах. That is very far away. You don't say. Who is best, Tony? You? I'm a front. Brofest. Oh my god, PewDieBot. What? Are you a bot? Audiobook. Well, I can't hear you. Are you a bot? Are you Am I what? a bot? Бот. Добре, какво казвам? What is that? Добре, ще питаме. Имаме български, ма той няма да говори. Карай. Кой правиш в майна? Майна. What? Как знае? What the fuck? Да. What the fuck, man? What the fuck? Да. Ай, стига де. Да. Фа! Какво ме псуват се? Майка ти деба. Мисли, защото ти ми позволи. Ще му еба майката, защото аз съм му позволил. Jesus. На майка ти путката. Кучка. What the fuck? Какъв е той баси за тапката, баце? What the fuck, man? What the fuck? От София ли си? София, ти много мен. Jesus. От София ли си? Не. Къде живееш? Ти как се казваш? Путка coming soon. What? Коречко. Аре бе, що не го има? Коречко. Ога! Ти не умееш читати. Защо говориш на руски? Слушаш ли рап музика? Не, слушам майка ти в леглото. И аз обичам майка ти. Майка ти се заяжда. Става напечено. Яш ме пишката. What the fuck, man? What the fuck? Oh my god. Путка майна.
Защо? Ой, не. Защото си путка. Не, на турски. Именно турски. Вече не знае. Биса. Ти се еби. What the fuck, мен? Кой го е създал този бот, what the fuck? Да ти еба майката космата долна. Чао, тапанар. Айде! Крава. Като майка ти! What the fuck? Като майка ти! Oooo! Хайде, не на майка. Като баща ти! Баща ми е с майка ти. И аз съм с майка ти, ама... Щото е буклук. Признаш, че майка ма буклук. Майка ти е буклук? Тя прилича на баща ти. Баща ми е с майка. Ти само това знаеш, лапе! Фак. Ти само това знаеш, лапе! Ти и само това. Гледам и телевизия. Порно гледаш ли? Едно предаване. Кое? На кое предаване гледаш порно? Аз гледам. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? Аз говоря в майка ти. Майка ти. Аз се разкарай. Ще разкарам майка ти. Брати. Нека да помислим. С баща ти. Мамка му. Бе с теб. Бе с теб. Нали се разведохме, бе? Искаш да разведа майка ти и баща ти? Искаш майка ти и баща ти? Нека си пробва. Това е също като чат с кучето, баце. Играл ли си чат с кучето? Игра чат с кучето. А в чем смисъл стои игра? What the fuck? Не разбирам руски. На майка ти руското лайно. Руско лайно. С онорска бой написален. На майка ти... Фак. На майка ти. Ама ти си изключително въпрос. Педерас. Аре бе, брат. Педерас. Уф. Педерас. Грузник. Майна. Путка комик сун. Отага сун. Забавя се. Путка майна. Защо? Майна. Марина. What the fuck? Какая Марина? Майна.
Путка майна. Путка майна. Путка майна. Лапай. Лапай. Искам да видя, като му ги повтарям, кош стане. Лапай. Момиче. Хора, разгадахме тайната му, той момиче. Holy fuck. И не може да пише грамотно. Значи си момиче. Момиче. Микът си тъп. Тя е майка ти е тъпа. Че майка ти е тъпа. Къде? Долу! Майка ти. Долу! Долу! Драчи дальше. Оф, не знам как да чета руски. Мамка му. Циганин прост. Искам да съм мил сърчице. Таха. Но кой ще напише? Ай, тук се затрудни малко. Давай, продължи. Давам. Давай. Давам. Не ми се подигравай. Лапе. Няма лъж. Това е да си PewDiePie. Кажи чао на YouTube. Сколко те е билет? Това беше всичко от мен. Коментирайте, оценявайте и се абонирайте за мен. И до скоро.